около парзалката с Дидито и Хелън. И мен! Харесайте това видео. Абонирайте се за мен. Нейните 4 канала и на Хелън 2 канала. Добрете на телефона. След се казвам Хелън Георгиева, да знаете. Пък тя Дидито беге, Дидито нещо си. И Дида Антана. Ама там няма клипчета, ма. Аз мисля го отрия. И така, нека да започваме с влогчета. Елате първо за едно селфи. О, студено ми. Ой, не можеш тракна. Еми, айде, почваме. Селфичката, че... Окей, такъв. Ай, А по време е такъв. добре. И така, чакайте първо да се разкараме малко и ще идем на Хелън дворчето. Може да направя влог в нашия двор. И така, сега... Сега се разкараме. Ето я водерната. Ето го това дръв. Ето го дръвчето. И така всичките сме качени на дръвчето. Имам ли мравка някъде е така? Не. И така слизаме го таблета там на Хелън изоставен. Таблетче? Който иска да го взима един. И така. Сега ще идем да ви покажем малко гаражчетата. Аз са качелицка. Ето виждате, намерихме земя тук. Има камънин. Нали, няма толкова гадни буцливи бачкори. Бачко, риби. Да. Те будем? Да. Убедена съм. Чакай. Дай така едно нещо. Да, като смажа. Супер, може ли от моя канал също? Да. Добре, тук има много треволяци да пристанка. И там. Сега е лайче с мене. Трябва да минем сега тук през треволяците. Тук може да има змии по-добре да ни Но сега. Тук има... лукче! Ауч! Ох, се отдря. Сега отивам до Хелън, ще ви покажем пътя. Значи вече от къктостите и до болната. От Елхо сме. Ето, тъй тръгваме. От болницата тъй горе. Виждате тук. Знаете болницата в Елхово. Да. Май да ни я знаете пак лайка, вече. Сега и се абонирайте. И сега да тръгваме. На хората ще им се зави свят, искате ли? Айде да им завим свят на хората. Хора, ви ли ви за свят на мен малко? Да тръгваме, айде. Ето, тези чертини трябва да не са. Сега минаваме през шосето. И пресичаме. И аз ще прескоча в граната. Няма. Ние влизаме в Хелън. Виждате, има Лилюля Баля. Отворим го. Слушай, това са наши линия. Това е на Хелън. Кажем го по-далече да видят. Има колеленца, има дидонка. И те са наши. Има Хелън, има Жени. Аре да играем на педебал. Има пред хората. На? Идват ни гости! Ана БГ от Ана БГ! И Мичо, който иде, аз нямам дали има канал. Еми той няма канал. Чак малко. Ми да, дойдеха ни гости просто. Хубаво е стачите
Ние сме колонизачи, обаче си оставихме малко за почивка колелетата. Димитри, тебе снимаме в момента.